казаха на другите, това е нещо, което не може да бъде издавано. Ами да, не е случайно, разбира се, че е нарочно. Като, между другото, тук е момента да споменем, че азбуките не са нещо, което е непроменяемо. Азбуката е функция, с която човека най-добре със съзнанието си възприема информацията, която му се дава. Това е и причината много често да е сменяна бройката на буквите и подредбата им в нашите азбуки. Това е начинът, по който всеки един от народите, откъснат от общото и надробен, да избира точно определени символи, които най-добре пасват на неговата принадлежност. Замислете се, че думата българи, като я погледнете през тази азбука, буквално означава Богът Творец, хората направи, съзнанието свърза с които. Ако видите пък Америка какво означава, или пък Великобритания, или пък други държави малко по-на изток, Русия имам предвид, всички те ще придобият смисъла, който и в момента играят като роля. Америка означава силата от нещастието на хората. Русия пък означава тези, които сега проглеждат. А Британия означава крепим се върху чуждото разделение. Абсолютно виждате, че много добре си пасва на тяхната роля. Може да го направите и в домашни условия като опит, а това, което виждате като 7-те стъпки към себепознанието, или тогава бяхме ги кръстили 7-те стъпки, с които да не изпаднем в грях. Тъй като греха не е нищо друго, освен действия, които ни оставят в матрицата. Буквално действия, които не ни позволяват успение. Това е думата грях. И тези действия са спрямо само и единствено вашето съзнание. Няма канони, които да ръководят вашите действия. Има само съзнание, което ръководи вашата роля. Ако вие си изпълнявате важната роля във филма, колкото и отрицателна да е тя, винаги ще има успех за вас. Да си вземете правилните уроци и при следващото проявление да бъдете по-добри от предишното.